Масово раздвижване на пазара на имоти, относителен застой на цените и връщане на достъпа до ипотечни кредити. Това са тенденциите, които отчитат водещите експерти в сектора. Диана Димова и Петър Джанов по темата. Ако искате да си купите дом, можете да избирате между 115 000 оферти. Дори и да нямате цялата сума в брой, вече можете да разчитате на кредитиране. Банките вече финансират не само хора с високи доходи, но и представители на средната класа. Това показва анализа за реално сключени сделки в една от водещите компании за търговия с недвижими имоти. През последните месеци сме свидетели на това, че се дават масово ипотечни кредити. През последните 2 месеца ние имаме сделки в компанията, които са финансирани дори и до 100% от банките. От началото на годината цените на имотите в цялата страна са паднали с около 23%. През последните 2 летни месеца брокери отчитат относителен застой на цените. Спадът е по-голям при тези жилищни имоти, където изначално цените са били преди всичко надценени. В този смисъл все още ни е трудно да гадаеме дали имаме дъно, дали сме го достигнали и кога ще започнем да се издигаме от него. Предлагането продължава да се увеличава, показаха последните данни на националната статистика. Първенци по брой новопостроени имоти са Варна и Бургас. Именно там обаче експертите прогнозират единични продажби. Факт е, че в момента в една такава ситуация на пазара, в която купувачите изпитват финансова нестабилност и са много по-малко, се купуват жилищни имоти. Това ни дава предпоставка да мислим, че ваканционни имоти ще се купуват много по-малко. Подкрепа на тази прогноза е и фактът, че през последните месеци се купуват имоти не с цел инвестиция, а за да се замени старото семейно жилище на изгодна цена с нов и по-качествен дом. Друга интересна тенденция е и активността при възрастните хора. Много пенсионери продават големите си панелни апартаменти, за да купят по-малки. Добрата новина е, че купувачи за панелни жилища също се намират, стига цената да е достатъчно атрактивна. Определящо условие за покупка е и локацията на имота. Ако в близост има училище, здравно заведение или просто е близо до местоработата на купувача, то шансовете за сделка стават големи.